Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Проведе се вторият комитет по наблюдение на програмата за развитие на селските райони 2014-2020. Имаше очаквания за горещи дискусии по оповестения дневен ред. Оправдаха ли се те? Какви решения се взеха на форума? С задоволителни темпове ли се изпълнява селската програма? Кои от мерките бяха набелязани като акценти, защо? И в крайна сметка, вземат ли се под внимание направените предложения и взетите решения при обсъждането на програмата за развитие на селските райони или някои се променят в последствие? За това ще говорим днес с Елена Иванова, началник отдел в дирекция развитие на селските райони в Министерството на земеделието, Веселина Георгиева, член на управителния съвет на Българската асоциация на консултантите по европейски проекти, и Ивайло Здравков, председател на Българската асоциация на бенефициентите по европейски проекти. Здравейте, добре дошли! Така се прогнозираше, че този комитет по наблюдение на програмата за развитие на селските райони ще премине в така доста горещ тон. Госпожо Иванова, така ли беше? Каква беше атмосферата? Най-общо. Защото само вие от тримата участници тук сте присъствали вчера. Да. Бих казала, че вчерашното заседание на комитета по наблюдение премина изключително конструктивно. Имаше диалог от страна на неправителствените организации, от страна на общините, тъй като знаете, основната тема на заседанието на комитета по наблюдение беше общинската мярка. Гласувахме промени в критериите за оценка, както и решения, които следва да бъдат взети във връзка с обявяването на втория прием. Изразиха се различни мнения, становища, но наистина всичко премина в дух на разбирателство и постигнахме консенсус. Че в дух на разбирателство е протекал комитета. Защото се носят слухове, че е имало и доста конфликтни моменти. Не бих определила. Добре, ще стигнем до там, доколко така в дружелюбен тон е протекал комитета. Но нека да започнем с това. Бенефициентите. Какво е тяхното мнение за хода на изпълнение на програмата за развитие на селските райони? Тяхното мнение е малко негативно. Малко. Имат ли избор? Да. Малко негативно, защото, както знаете, се получават постоянно забавяния по индикативния график, който е. Да, разбира се, той е индикативен, нали, затова е индикативен, но въпреки това се получава доста сериозно забавяне по всяка една от мерките, които така или иначе е предвидена за отваряне. Което всеки път, нали, ни в общини си говорим, всеки път едно и също, че нещата се случват в последния момент. Наредбите се приемат в последния момент, което налага и промени буквално преди старта на приема от това, което вече е утвърдено към някакъв етап. Не стига, че има забавяне от една страна и втори път, съответно, промените, които настъпват в крачка. А това вероятно затруднява, ако сте съгласна с изказаното мнение, вероятно затруднява много и консултантите. Освен администрацията, разбира се, и на фонд земеделие. Защото не е лесно да се работи, когато нещата се променят. Абсолютно е така. Ние многократно сме поставили проблемите с официални писма и до Министерство на земеделието, тъй като нашето мнение, че трябва още от самото начало да има ясни правила, които да не се изменят в движение, с които да са наясни абсолютно всички потенциални бенефициенти, за да може те да бъдат равнопоставени, а не в последния момент и в хода на оценката, включително на проектните предложения, да се изменят критериите за оценка, защото това създава порочни практики. Да не говорим, че
самите бенефициенти са изправени пред дилемата къде да насочат финансовия си ресурс. Говорим конкретно за общините, защото, знаете, за да се кандидатства по програмата за развитие на селските райони с общински мерки, там се изисква заделянето на финансов ресурс за изготвяне на техническа документация. И общините още от самото начало трябва да са наясно кои проекти имат шанс, кои проекти нямат шанс, така че да могат да си приоритизират те самите дейностите и да насочат финансовия ресурс към проекти, които имат по-голям шанс да бъдат одобрени и след това реализирани. Вярно ли е това, че при първия прием на общински проекти, след като вече е затворен приема, продължава изработката и промените на някакви критерии за прием? Това не е само по общинските мерки, това е по абсолютно всички мерки се случва. Да, ама така, дето се казва, кандидатите могат да се окажат, че са нарушили някои изисквания, без да са виновни за това, защото те не са знаели какви изисквания допълнително ще бъдат вкарани. Вижте, те основният проблем е, както знаете, не толкова ако са нарушили нещо, а по-скоро критериите, които дават предимство при кандидатстване. Защото ясно е, че борбата е за въпросните точки, за да могат да ги вземат, съответно трябва да бъдат изпълнени съответни критерии. Когато ти си подготвил проекта по начин, който е разписан предварително и си калкулираш броя точки, в един момент се окаже, че си отнети точки, защото е постъпило, примерно, някакво допълнително тълкование или някаква кореспонденция за промяна на съответно тълкование по критерии. Е доста неприятно като цяло и това е всъщност проблем, който, пак казвам, не е само по общинските, това важи по абсолютно всички мерки. И е добре в един момент това да приключи. Т.е. това, което е към момента на кандидатстване, това е оттам нататък право-криво. Това е. Господа, аз в тази връзка искам да подчертая, че ние включително като консултанти, като една, смея да кажа, най-голямата консултантска организация в България, сме отправили официално предложение до Министерство на земеделието и храните. Методиката за прилагане на критериите за оценка да стане част от самите наредби, които определят правилата за кандидатстване. За да може да още от самото начало всички да са наясно как ще бъдат прилагани тези критерии за оценка и самите те да имат така по-обективна преценка дали проекта има шанс да мине или не. Така, госпожо Иванова, право на отговор, както се казва. Да, абсолютно съм съгласна с казаното от колегите от БАКЕ, представителите на бенефициентите. Наистина е необходима предварителна яснота, прозрачност при действията на администрацията, при разписването на наредбите и обявяването на приемите. Вярно е, че трябва да бъдат разписани методики за прилагане на критериите за оценка или поне подхода за прилагане на критериите за оценка да бъде част от самите наредби. Стараем се, правим го. В рамките на последната една година всички критерии за оценка, всички условия за допустимост, изисквания към кандидати и към документи предварително са оповестени, разписани са в наредбите. Подложени са на публично обсъждане, дискусия, провеждани са множество работни срещи. Включително вчера в рамките на заседанието на комитета по наблюдение, колегите от БАКЕП, представителите на БАКЕП в комитета, направиха същото предложение. Единодушно, между другото, постигнахме съгласие, методиката за прилагане на критериите за оценка по подмярка 7.2 стана част от самите критерии. Това трудно ли е за изпълнение? Защо не е правило сега че тогава? Толкова бъркоти е предизвикало. Нали? Напрежение, да го речем. Имало е причини някакви, но от тук насетне, казвате, това се променя. Това е подход, който винаги сме прилагали, сме се опитвали да прилагаме такъв подход. Да, възниквали са неясноти, недоразумения в процеса на оценка на заявленията, но това по-скоро е свързано с факта, че не винаги можем да предвидим всеки един детайлен казус или случай, който би могъл да възникне в процеса на оценка и разглеждане на заявленията. Госпожа Георгиева. В тази връзка ние
така отправихме предложение тези критерии за оценка да не се подлагат на обсъждане директно и приемане по време на самия комитет за наблюдение, а преди комитета за наблюдение да се разглеждат, да се дискутират по-подробно с повече заинтересовани страни, защото в случая тези критерии за оценка до сега са били коментирани само с Национално сдружение за общините в доста затворен формат, което от своя страна пък не дава възможност на бенефициентите в един по-конструктивен диалог, да се постигне съгласие предварително и да се избегнат всякакви негативни последствия в процеса на оценката, защото има горчев опит, факт е, от първия прием по мярка 7.2, че наистина критериите се изменяха в ход, много общини поради тая причина пускаха и жалби. И дори към настоящия момент все още не са и напълно ясни резултатите от първия прием, а ние вървим към обявяване на втори прием. Да. Най-малкото ние не знаем какъв ще е свободния ресурс за втория прием, тъй като оценката още не е приключила. Тоест, вие предлагате по-обстойно да се обсъждат критериите по дадена мярка преди да се обсъдят те в комитета по наблюдение, така ли? Да, точно така, защото комитета на наблюдение е едно по-официално събитие. Там няма толкова много възможност за дискусии, за по-детално обсъждане. Там е по-скоро формалното вече приемане на критериите, което е последната стъпка преди да се пристъпи към обявяване на приема. Аз не знам, но говорих с доста хора и те даже казаха, че самия дневен ред, който те са получили за този последния комитет по наблюдение, са го получили много късно. Вероятно трябва по-рано да се предоставя информация, за да може наистина хората да помислят поне върху своите предложения. Или пък да има предварително работни групи, нали така? Абсолютно, да. Съгласен ли сте? Да, а той редът е такъв. Тоест да се проведе работна група преди това, за да може да се обсъди съответна наредба или промяна, нещо, което трябва да настъпи, за да се изговори, нали, в по-широк формат, за да може максимално повече казуси да бъдат обхванати, за да оттам пък да се прецизира максимално като критерий, за да може вече да стигнат до комитета по наблюдение, който да ги утвърди, или ако има нещо да се изкоментира, да се изкоментира и да приключи до там. Но каквото се приеме, това да бъде. Нищо, а то така ли? Или... към момента очевидно не е така. Нали? Когато се промени нещо в ход на прием, значи, или се нарушават взетите решения на комитета по наблюдение, ако се променят нещата в ход. Не знам до каква степен е нарушение, до каква степен всъщност това има право. Не е нарушение в дословния да смисъл, направи, просто пренебрегване на решението. Но със сигурност не е най-коректният подход. Нали, това категорично. Защото, пак казвам, когато ти се подготвяш, наистина наливаш огромен ресурс в подготовката на тези проекти и се работи на хаос, т.е. ти не знаеш какво чакаш да се появи нещо 2 месеца преди приема, за да почнеш да си готвиш нещата. Имайте предвид, че общините са възложител по ЗОП, ти трябва да си направиш процедурите. В момента сигурно над 50% от тия процедури не са изрядни. И аз доколко знам, мисля, че оттам се бавят оценките в момента на част от тези проекти. Госпожо Иванова, да, позволете ми съгласна да не се съглася. Да. Основните бенефициенти по... Всъщност основният бенефициент по общинската мярка, ще кажа конкретно, това са общините. С общините бяха проведени наистина няколко срещи. С тях дискутирахме критериите за оценка, условията в рамките на които ще бъде обявен втория прием. Това е заинтересованата страна. Това са кандидатите, това са хората, които ще подготвят проектите си. Това общините. Е така, да, реално да, е така. Да, реално е така. Много преди заседанието на комитета по наблюдение с представители на Национално сдружение на общините, включително и на форума в Албена миналата седмица, бяха обсъдени в детайли всеки един от предложените критерии.
За останалите мерки от програмата, които ще стартират до края на тази година, при изготвянето на наредбите, при изготвянето на условията и на изискванията, бяха проведени няколко работни групи, включително по подмярка 4.2, която представлява голям интерес за неправителствения сектор, инвестиционната мярка за малките стопанства 4.1.2, мярката Млад фермер, предварително критериите за оценка и условията и изискванията за допустимост са дискутирани в рамките на тематични работни групи, преди да бъдат гласувани критериите за оценка на комитет по наблюдение. Но категорично не съм съгласна с твърдението за критериите за оценка за общините. Това е основната категория бенефициенти, с които Министерството смята, че трябва да постигне компромис и съгласие по начин, по който така, да удовлетворим техните нужди и интереси. Накратко, ако имате контраргументи, защото трябва да преминем вече по същество към това, което като решение е взето на комитета. Да, само ако мога да вметна, ние приветстваме, че най-накрая се стартира някакъв диалог по отношение на обсъждане на критериите за оценка, но това трябваше да стане още преди първия прием, защото преди първия прием такова по-широко обсъждане, включително с конкретните бенефициенти, нямаше. И от това доведе до много проблеми в процеса на подаване на заявленията и в процеса на оценката, която, пак подчертам, все още не е приключила. Така. Хайде сега да видим, там вероятно е станало дума за индикативната програма и честите промени на индикативния график, който, както се говорихме с господин Здравко вчера, той е индикативен график, но е прекалено индикативен като че. Да, по отношение на някои мерки е доста индикативен. Да. В крайна сметка трябваше 9 мерки до края на годината, нали, да бъдат отворени. Какво се случва, защо някои от мерките се прехвърлят за следващата година. Ето отново имаме една промяна в индикативния график. А в същото време, като че ли така, вече трябва да надаваме ухо за тревожните сигнали за бавния ход на отваряне на мерките по програмата? Действително, прехвърлиха се част от мерките за стартиране през 2018 година. И това са мярката, свързана с неземеделските дейности, под мярка 6.4 и мярката, свързана с иновациите. Така наречените горски мерки, под мярка 4.2, мярка Млад фермер, групите и организации на производители ще стартират до края на годината. Не е чак толкова голям обем от мерки, които са отложени за следващата календарна година. А защо са отложени? Мярката, свързана с иновациите, се отложи, тъй като всички знаем, това е нова мярка за България, не само за България. Другите страни вече работят и то успешно. Малко са успешните примери. Наистина са малко. Необходимо е, как да кажа, извършването на допълнителен анализ относно приложимостта на иновациите. Що е то иновация? Как се прилага в България? По какъв начин бихме могли да я определим и да я оценим? Тъй като управляващия орган в крайна сметка е отговорен за ефикасното управление не само на тази мярка, на всички останали. Необходима е допълнителна подготовка, за да се разработи детайлно всичко по начин, по който да бъде достатъчно ефективен. Да се прилага мярката по ефективен начин. Да не стане така, че в началото на другата година се каже, че трябва още време за по-детайлно така подготовка по-голяма за тази мярка. За 2021. Съмнявам се. Не, защото наистина в някои страни вече, доколкото знам, голям напредък има по тази мярка. Вече има оперативни групи, които успешно работят. Както и да е, но не е ли до някъде свързано това забавяне и прехвърляне на мерки за отваряне от тази година за следващата година поради така невъзможността системата и СУН да заработи успешно? Да, системата и СУН ще бъде прилагана по мерките от ПРСР. Този процес на адаптиране на законодателството към изискванията на Закона за управление на средствата от европейските фондове
се изисква необходимото технологично. Кое от законодателството не е адаптирано към система? Наредбите. Наредбите за прилагане на мерките от БРСР следва да бъдат приведени в съответствие с ЗУСЕСИФ. В един момент, съгласно ЗУСЕСИФ, ние ще трябва да работим с насоки. Айде по-бързо, защото фермерите наистина и преработвателите чакат с нетърпение тази система, за която вече знаем. Чак пък с нетърпение. Ами да, защото все пак системата се казва, че дава прозрачност. Във всеки един момент бенефициента може да провери докъде е стигнал неговия проект, какви забележки има. Нали така? Точно така, защото да. Това са нови неща. И всеки от нас, особено журналистите, поназнаеваме само по нещичко за това. Вижте, категорично зайсум, изключително против това да се случва в средата на програмен период. Mm-hmm. Това просто е убийство. Казвам ви, ще се получи забавяне на огромно. Обработката на проекта ще се забави двойно или тройно. Това го заявявам абсолютно. Защо ще се забави двойно и тройно? Ами, има много неща, които просто... Вижте, първо, фонд земеделие, като акредитация на плащания, на каквото да е ИСАК, той в момента трябва да работи и по двете системи. Да се подават, примерно, аз даже не знам какво ще се подава през ИСУН, само на заявления, някакви документи, какво ще се подава там, архитектурно-техническите проекти. Мисля, че пише някъде 3 дни след подаването на проекта трябва да се заведат, да се занесат физически. Отделно от това, ранкирането как ще се случи? Защото в момента каква е практиката? Има пари за 100 проекта, вкарани са 500 проекта. Колегите от фонда гледат тези проекти, които са примерно над чертата или тези, за които има пари. В момента, презум, как ще се направи това ранкиране? Трябва да се изгледат всичките, примерно 500 или 2000 проекта. Те сега не могат във фонда да се оправят. Именно. А какво ще остане? Има друго. Какво става, като си качваме документите? Ако аз кача 4 празни листа, които са ми изискуеми, но в същото време съм си подал проекта, това ми дава право, примерно, аз още една година да довходирам. Или ще ми го отхвърлят на етап. Така, вие сте на мнение, че не му е сега времето да започне да се работи с ИСУН, но все някога убеден, пък трябва да започне. ИСУН е много добра система. Изцяло за ИСУН. Категорично против това да се случва сега. Централно координационно звено онзи ден в парламентарна комисия. Така. А свършихте ли? Ми не точно. Не точно. Добре. Следва кратко прекъсване за реклами, след което продължаваме. България, Европа, светът. Къде какво се случва? Четете в Агро.бг. Новините, които не трябва да пропускате. Всичко най-важно в земеделието, събрано на едно място. Агро.бг. Бързо, лесно и удобно. Ние сме HL Top Mix, партньорът за професионално фермерство. Ние знаем какво е важно за вашето стопанство и нашата цел е да ви го предоставим. Експертите ни изготвят индивидуални концепции за хранене на високопродуктивни животни. Реагираме бързо и навреме на нуждите в стопанството. Поддържаме постоянно високо качество на продуктите и услугите. HL Top Mix е довереният партньор на българските животновъди. За сейдба с максимална ефективност изберете мулчиращите сеялки TRSM на Пьотингер. Концепцията за мулчиране TRSM обединява обработка на почвата, оплътняване и сеене в една машина. Ефективната компактна дискова брана, уникалните гумени притъпващи колела, перфектните ленти за засяване се грижат за оптимален работен резултат. Комбинирана почвооплътнителна и транспортна секция. Необслужваеми дводискови и сяващи апарати. Нон-стоп защита от камъни. Автоматично превключване на релсова сеидба. Възможност за директното равнасяне. Замете своята сеялка TRSM с 2-годишна пълна гаранция от Булагро Машини. Официален представител на Пьотингер за България.
Господин Здравков, прекъснах ви май. Продължете. Да, не сте съгласен в средата на програмния период да заработи и сума? Да, има рискове, има рискове за забавянето и изпълнението вече на програма казахте, развитие да? На селските райони. И съм абсолютно против това да става по средата на програмния период. Така, вие? Поради тази причина до някъде съм съгласна с колегата, да. До някъде не. В крайна сметка ние все трябва да почнем от някъде. Именно, това все пак трябва така, да се започне и винаги ще бъде трудно, абсолютно, когато и да се започне. Сметка, в крайна сметка има вече натрупана практика от останалите оперативни програми. За тях също ИСУН беше новост в сегашния програмен период. Формулярите за кандидатстване те първа започнаха да се подават по електронен път през ИСУН 2020. През предишния програмен период ИСУН се ползваше само за отчитане на проекти. В крайна сметка, ние винаги сме поради това, още в началото на програмния период, ние като консултанти настоявахме още от самото начало и програмата за развитие на селските райони да бъде вкарана в ИСУН, за да може да оперира като всички останали оперативни програми, защото тя не е по-различно от останалите. Да, сега вероятно трябва да се стикова и САК с ИСУН и въобще. Ми, това не е чак толкова трудно според мен. Това е въпрос на техническо решение. Освен това, има, държа да отбележа, че има тежки инфраструктурни проекти по оперативна програма Околна среда, където също и по включително по оперативна програма Региони в растеж. Там също има огромна техническа документация, която се качва в ИСУН и аз не виждам какъв е проблема това да се прави и с проектите по ПРСР. Да, така. Чухме забележките. Дано това, което прогнозирате да стане, не се сбъдне. Госпожо Иванова, няма да ви питам вас защо. Защото не сте човека, който е решил дали сега или преди или когато иде ще влезе системата ИСУН. Съгласна ли сте? Бих добавила само, че наистина всички оперативни програми работят през ИСУН. Точно така. А програмата за морско дело и рибарство да. Също работи през ИСУН. Точно. Нашата програма също трябва да започне. Добре, да ще говорим след време само на тази тема. Сега нека по същество. Защо общинските мерки, за които и без това доста говорихме, бяха акцент на вчерашния комитет, госпожа Иванова, и ако може накратко, какви промени бяха взети решения да се направят? Да. Предстои обявяването на втори прием по подмярка 7.2. Остатъчен бюджет? Остатъчният бюджет ще е в размер на около 100 милиона евро. Това е индикативна сума в зависимост от крайния размер след сключените договори, но около 100 милиона евро. Финансовия ресурс е крайно ограничен. Не можем да отворим всички допустими дейности по подмярката, просто защото няма да има интерес, отново ще е огромен, няма да има средства за всички. В рамките на вчерашното заседание на комитета се взе решение да бъде обявен прием за следните 5 дейности. Реконструкция на улична инфраструктура, образователна инфраструктура, което включва училища и детски градини, изграждане или обновяване на обществени зелени площи, това са парковете и градинките в населените места на територията на общините, и спортна инфраструктура, малка по размер спортна инфраструктура, което ще рече малки площадки за игра. Пак ли стадиони ще правим? Не, не. Стадиони, зали няма да правим. Взехме решение, че размерът на допустимите разходи за един проект ще е не повече от 50 000 евро на проект. Не, ма, има ли някакъв критерий, да речем, колко млади живеят в това селище? В крайна сметка, за бабите да се правят стадиони, вече това го имахме, нали? Всъщност това е много, много хубав въпрос, на който аз с удоволствие ще ви отговоря. Да, има такъв критерий заложен. Аха. Специално за спортната инфраструктура. Демографски обхват. Така наречения демографски обхват. Не чух. Не. Вейка, проекти пътища? За пътища, водоснабдяване няма да бъдат обявявани в рамките на този прием. Знаете, това наистина са големи проекти. Бяхте ли направили преди да предложите промените? Защото знаем, там винаги по принцип има много жалби, много бъркоти. Даже министерството излезе с един анализ на грешките, които най-често се допускат при кандидатстване с общински проекти. Та стъпихте ли вие на такъв анализ и после да чуя вашето мнение, доколко промените са адекватни
на онова, което се е допускало като грешки при кандидатстването. Слушаме, госпожо. Да, разбира се, че направихме анализ. Освен проведените, както споменах преди това, срещи с Сдружението на общините, направихме анализ на обхвата на териториално въздействие в рамките на първия прием, анализ на нуждите на общините, интересите на общините и това, което излиза като приоритети от общинските планове за развитие. Най-големи са нуждите от инвестиции в улична инфраструктура и в пътища. Разбира се, по никакъв начин не подценявам водоснабдяването, но водоснабдяването е голям национален стратегически приоритет, заложен и в споразумението за партньорство и се очаква изработването и приемането все още на регионалните прединвестиционни проучвания, които да очертаят конкретните нужди от инвестиции в водоснабдяване и канализация на територията на цялата страна. Парите да, ние малко, пуснахме да, един да прием за вода. Правилно ли според вас са избрани приоритетите? За сегашния вече втори прием, да кажем, че има така доста, се върви в доста положителна посока, но според мен това трябваше да се случи много по-рано, още по време на първия прием, тъй като сега остатъчният бюджет е 100 милиона, е, който на фона на бюджета, който беше наличен за първия прием, нали, нищо. Този смисъл, по-широк диалог трябваше да има още тогава, трябваше да има анализ още тогава, за да може по-големия бюджет, който така или иначе ще бъде предоставен, да бъде предоставен по-целево за по-приоритетни мерки, дейности и включително да се приоритизират и на национално ниво нуждите, като се ползва, да кажем, добрата практика на програмата оперативна програма Региони в растеж. Там на базата на предварителен анализ се подбраха конкретни обекти, които целево да се финансират предварително, а не да се поставят всички на конкурентен подбор и да се разпилява ресурс. Да, точно така е. Само, че по програмата за развитие на селските райони няма как да изберем конкретни бенефициенти. Основният заложен принцип в програмата, знаете, е конкурентния подбор. Програмата, оперативна програма Региони в растеж подпомага определен брой големи градове, да, за определени инвестиции. При нас това няма как да се получи. И в рамките на първия прием също беше извършен анализ на нуждите. Аз казах, споменах преди малко, най-големите нужди са в пътища, улици и водоснабдяване. В тази връзка в рамките на първия прием беше отделен най-голям бюджет за тези дейности. Така е. Господин Здравков, има ли логика в предложените промени? Да, за мен мисля, че са абсолютно... При този бюджет. Остатъчно. Ако се абстрахирам от него, като дейности, които предстоят за отваряне, според мен са абсолютно приемливи. Нормално е в населените места, защото там има много проблеми с вътрешните улици да се финансират. По отношение на пътищата, това, че сега няма да ги има, също аз съм за, защото там могат и по други направления евентуално да се търсят решения. Спортната инфраструктура вече при това ограничение зависи доколко адекватно и какво може да се постигне с 50 000 евро, т.е. какво може да направиш с тези средства. Най-много се направи някакъв гимнастически салон, както се казва. Става въпрос за малки спортни площадки. Малки спортни площадки. Защото, нали, от друга страна, айде ние казваме, дайте да ги ограничиме, нали, да ги няма стадионите. Да, окей, хубаво. Те са порочна практика, ясно е това. Ама пък да не се презастраховаме Хептен, защото пък тогава сега 50 000 евро, нали, за подобно нещо. Аз наистина не знам в какво мащабно. Тоест махалото, какво може да се направи? Грандоманските стадиони. Има такива реализирани проекти, които не, са сигурно, на доста по-ниска стойност от 50 000 евро. И това е базирано на... Тази сума не е измислена просто така, това ограничение. Не, сигурно е така. Въпросът е такъв, че защото ние да се презастраховаме, винаги търсим най-евтиното. Това не е най-доброто. Значи това трябва да е ясно. Или го правиш като хората, ако видите, примерно в Европа, ако щете инфраструктура, уникална, с много ресурс, така се прави, тя устойчива във време. Какво от това, като изхарчиш 50 000 за някаква площадка, която че... след една година вече няма да я има. Той и уния стадиони, големите, дето ги направиха и те няма да съществуват. Това е ясно. Там, нали, ясно е проблемът. Да, госпожа. Да, ако се върнем на конкурентния подбор,
Аз дадах добрата практика от програмата за оперативна програма Региони в растеж само като пример. Тук може, дали за да не се ограничава конкурентния подбор, може да се помисли в посока, каквото и предложение сме дали, но то е доста революционно. Едва ли ще бъде прието сега за този прием, но все пак да се мисли в тази посока. Да се въведе двукомпонентен прием на проектите, за да може предварително да се представят само концепции, които да се отсеят, без да се изискват техническа документация. Това е интересно. За да може след това, когато вече имаме някакви приоритети предварително подбрани, общините целево да се насочат ресурса за проектиране, за изготвяне на техническа документация, а не и в момента да хвърлят огромен ресурс за проектиране и след това да вземат проекти и да ги изхвърлят буквално в кош. Но възможно ли е това да стане според вас като експерт? Между другото, това е възможност, която е предоставена по Закона за управление на средствата от европейските фондове. Двуетапното, двукомпонентното подаване и разглеждане на предложения, да, аз също го намирам като добра идея, но предвид кратките срокове смятам, че няма да бъде възможно да бъде приложено в рамките на втория прием. И какво? Оставаме на стария вариант. Конкурентен подбор. Ограничаваме максималния размер на допустимите разходи по всяка една от предложените инвестиции. Сега... С цел да бъдат одобрени повече проекти. Да. Има ли опасност да се издъним, грубо казано, при междинната оценка, която предстои 2018-та, господин Здрав? Според мен има така опасност, защото ако нашата прогноза се сбъдне и се забави цялата система, атрофира поради адаптацията в момента и въобще, ако се получи някакъв саботаж от където и дали от фонд мине. Това го казваме така просто. За мен лично има риск за постигането на целите. Което означава загуба на средства. Това е. Не означава това. Позволете ми да не се съглася. Да, слушаме. Към края на 2018 година отчитаме изпълнение на междинни цели. За неизпълнение на междинна цел се счита неизпълнение под 65% от дадения показател. При неизпълнение заложените за съответния приоритет средства се заделят към друг приоритет, който вече е постигнат. Но ако това не се направи и ако тези пари не се прехвърлят към друг приоритет, тия шесте приоритета, за които, нали така? Има възможност комисията да спре междинните плащания. Тоест, спирането страшно, не означава загуба на пари. Добре, нормално е. Дали? Трябва да има и оптимистично мнение, да. Ваше мнение. Има механизми, по които по принцип може да се спаси финансовия ресурс, но тук възниква въпроса на какво се дължи непостигането на целите. Дали на проблеми при бенефициентите или проблеми в самата програма, защото съгласете се... Да не забравяме една година закъснение на самата програма. Да, и съгласете се, че примерно някои мерки са все още не са обявени. Ако вземем пример с 6-4, нали, все още не са обявени. И ако неизпълнението на целите по тази мярка се дължи на късното обявяване и се пренасочи ресурс към други приоритети, тогава потенциалните бенефициенти по тази мярка са ощетени, нали така? Да, точно така. Да, проблемите са много, както наистина и в администрацията има проблеми, има проблеми и отвън. Не всичко е по вина на администрацията. Не, нека да се признаем, но наваксване и то с големи темпове трябва да има в отваряне на различните мерки. Да не говорим пък при разглеждането, сключването на договорите и вече бенефициента да усети парите в джоба си. Нали така? Което е крайната цел. Така е, но и после, вижте, върви кратко, времето. Кратко, нямаме време. Не, само някакви добавки исках да направя, че ние, програмния период, ние кога трябва на 2020, 15 септември ли ни е крайния срок? Така. 2023. А кога трябва да са подадени последните заявки? 2023. Добре. Значи всичко е наред. Всичко е наред. Не сте съгласна с една дума обаче.
Аз бих апелирала към повече диалог, повече конструктивно. И така предварително провеждане на по-широки обществени консултации с оглед избягване на проблемите, такива каквито вече наблюдаваме. Да, аз съм страничен наблюдател, обаче ми се струва, че диалога го има напоследък в по-голяма степен. Напоследък, да. Проблема е, че го нямаше в началото. Да. Благодаря ви много за това участие.